Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Дорс. Предният мина 5000 лайка и получавате веднага този. Разбира се, ако желаете още на играта, знаете си работата. Чупите тежко лайк бутона, като когато минем 5000 лайка, ако го направим още днес, това значи, че поне след 2-3 дни ще има нов епизод на Дорс. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И да не забравяйте, че тази вечер ще бъдем наживо в стрим канала. Линк към който ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Дано се надявам днес, че ще ми е чил ден, само ще направя клиповете и ще ги обработя, няма се занимавам с нищо. И опа, вас опитваме да ми извънне да ми каже, айде да снимаме нещо. Любимото ми. И аз понеже съм добър човек и не отказвам, особено като съм свободен. Ама по-добре да съм свободен. Как ще си напруля, а? Чаках дали ще ме видиш и гледам тоя тацна. Добре. Пак като мухоловка. Давай насам. Ето тука. Така. Нещо, което осъзнах. И видях сам. Да. Сам какво са ти казали. Позволи ми аз да го кажа. Слушам. Зеления фенер можеш да си го зареждаш. Нон-стоп. Като плащаш 10 стотинки. Да, обаче аз това го разбрах сам. И после също ми го написаха в коментарите. Така че благодаря ви. Еми, аз първо сам и буквално след това всички го бяха написали. Също ми казаха, че на 200-та стая можеш да излезеш. Купи си витамини! За да румс разбрах, че най-важното е да имаш витамини. Добре ва се, ама не ми дава да взимам нищо още. Моля те, дай ми да купа нещо! Дай ми да купа! Шоп! Нямам шоп! Салам алейкум! Ей ми, вас е честик, може да не успеем да влезем сега в... Е, аз имам 3 витамина и 2 локпика. Не говоря за витамините. Ма може да ни трябва повече от 2. Няма, аз ще ги пазя. Добре. Няма да ги харча. Най-важното е да съберем 250 за ключа. Пак другото, каквото дойде. Ти с витамините ще го минеш много по-лесно, колкото... Кът мен без. Абе, спорно е. Да намеря в някоя шкафче. Гледай как. Няма витамини никъде. Бърка. Е, в шкафове май не се намират. Аз вече се чувствам като играя Дорс. По-скоро ще можеш да си купиш. Ама виж, то е малко спорно дали е хубаво дали ти да ги купиш или аз. Защото ако имам 5 бутилки витамини, реално ще имам... О, внимавай. А също така басейн... Къде е той изрод, бе? Не знам, аз няма. Така. Хоча да ти кажа, хубаво да имаш запазен фенер. Да, кажи. Да, знам. А другото, което е... Дали ти казвам, ако ти купиш витамините, реално да, ти ще оцелееш по-дълго с мен, но ако аз имам 5 бутилки витамини и онзи с движението го среща 4 пъти, ще оцелея повече, отколкото ако ти ги вземеш. Така че ще преценим. И дали изобщо ще има? Това е другия въпрос. Защото знаеш, че не винаги има. Абе ще видим в момента, брат си. Няма смисъл, го мислим от сега. Така. Ние да стигнем до там. Зависи как протече играта и дали ще оцелея на 50-та стая също. Няма бе, вече свикна я, нали? Не те плаши толкова. Ама то не ме плаши, проблема е, че някой път просто не мога. Така. Ай, днес май играта е настроена приятно. Добре, къде е вратата? И ни дава пари. Колко имаш ти? 90. Аре бе! 3 часа отваря врат ми. А? Няма нищо. Ох, помислих, че долу има съндък. Так. 10-та, почвай да ги броиш, че... Не, аз от 300 нататък ги броя, преди това не. Аз за всеки случай пак, пари. Знаеш какво ще ти кажа, един интересен факт, всъщност никога не ги броя. Пътъвър. Да. Айде. Ей, затова тук иска локпик, няма да го ползвам. Не, затова трябваше да взема локпикове, мама. По принцип да. Ще... Не, гледай. Погледна ли? Бях, не си държах скапаната мишка. Местих си слушалките с ръката, която държа мишката и не можа да си завъртя това на време. И на колко хелт си? 75.
Чакай, давай на... спокойно, бе, брат. Давай на... Къде? Ти сега ще умреш преди да стигнем. Ръчка. Ръчка, ръчка. Аре бе, там трябва да е при тебе някъде. Дръпна ли я? Ръчка. Не, аз съм без фенер, без нищо. Аз съм на тъмно. Не виждам нищо. Задъра. Намерих я. Айде. Ох. Той ще ми пъсне ли всеки момент? Няма, няма. Ай, чакам да отворя. Готов ли си? Насам? Не виждам нищо. Нищо не виждам. Леле, бързо! Бързо насам! Влизай в гардероб, че идва! Аз съм той. Добре. Идва, ето го. Малкия изрод. Айде, точно се замина. Брат, стана толкова тъмно, това не ми пуска. И ме притесня това. Ей, спокойно. Искам бъди хладнокръвен. Да, сигурен, че го няма. Нали? Ключове откри, тук няма нищо, давай напред. 16-та стая, бавно, но славно. Стотинката за мен, стотинката за мен. И то затова ти дропва толкова много пари, за да си зареждаш зеления фенер в Румс. Не за да го зареждаш. Точно за да го зареждаш, защото ти струва 10 стотинки да зареждаш, май. Не, купуваш го и безплатен речардж, а просто го шейкваш. А, така ли? Мисля, че струва пари. Аз така го бях разбрал. Не. Мисля, че плащаш по 10 стотинки за всеки речардж. А, да бе, да. И за пак. Ти дропва толкова пари в това. Ами, странна работа. Ху. Аз друго разбрах, ама да, както и да е, ще разберем. Дали? Да бе, няма как да не разберем. Да ще виж. Дали знаеш, че преди път, като се опитахме да влезем в Дарумса? Е, влязохме последния път. А, да, да, ама преди това... Чакай! Не успях. Нищо няма. Ох! Ох, има! Това в чекмедже. Чакай, да. Аз съм още в предната стая. Ти много напред мина и... Идвам! Ау! Чай да мале, как светна! Айде, Годзила! Василе, защо се чуш толкова силно, бе? Майната ти на тебе, бе, човек! Аз мисля, че се чум. Че се намаля пак, бе? Какво ти има, бе? Не мога ти всеки път почва да се чуш по-силно и по-силно. Като го разпе. Не знам. Добре, до сега два пъти ръше минало, нали? Или само един път мина? Да. И два пъти учи. И единия път нямах ръка на мишката, за да не си набия демидж. Започва да се появява доста често. Не, то всеки път се появява повече от различното. Така че... Запалка, взимам. Къде си, бе? Имаш свещ. Аз имам свещ. Ай, да, да е. Не бой се, ще си купиш. Проблема е, че... А, коя? 29-та. Не на там, 29-та. Не бе! 29-та. Не бе! Предната е 29-та, насам. А, ма ти ще го каза така, бе, брат. Е. Ти не ме разбра просто. Троп, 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 троп. Чук, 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 майка ти. Търси ми ти хил. Да. Че някой е с бавни реакции. Намерих си хилнах се. Браво, давай напред. 32. Максимус Монстърус Хелтикус. Ай, сега ще почват очите вече. Би трябвало. Ооо! Ами аз имам парите за това. Аз имам 280. А, добре, ти имаш повече от мене. Шкаф. Идва. Влизай! Назобил се! Това нещо тропа някакъв. Мали, почупи всичко живо. Как имаш повече пари от мене? Добре, да вече нямаш. Ключта. И аз тук що взех. И съм с 340. Абе, а! Този няма ли да го има? Ще го има след малко. Ми... Ух. Маймуна такава. Не, няма да го има лот. За първи път!
Омъгъл нещо, няма някакво. Какъв е шанса? Добре, аз съм приятно изненадан. Предпочитам без него. Въпреки, че не ми пречи. Нали, той даже е един от по-приятните. А, наистина без него, много странно. Ох, имам чул, че винаги чувам нещо. Искаш ми се да съм без чудовище. На коя стигнахме? 42. На 43 сме, на 43 сме. Чух, разбрахте. Иди, ти излъжа. Намерих ключа. Добре, чакай, тук няма нищо. Отварям. Чудесно, отваряй. Тъмно е. Брат, аз нямам нищо, никакво осветлително тяло. Какво да правя? Еми, не знам. Използвай си фенера на телефона. Шкаф. Шкаф. Защо ти е шкаф? Защото светнаха лампите! Не видях. Ето! Мани! Тук ако не беше ти, нямаше въобще да се вляза в шкаф, ще да си умра. Ами, аз ти казах. Виж, добър човек аз съм. Аз не го чувам, защото от тебе навалил съм си играта, защото ти се чуваш като тиранозавър. А! Айде, 47! Това е най-приятният трън, който сме правили до сега. Някакъв супер чил такъв. С два ръж, а, три ръша и две очи. Пускай ми, ето го. Добре. А на мен и това не се е случвало до са. Опа! Сега остава да са купъхнали този в 50-та стая. Аха, представяш ли си? Абе, да не би да има някакъв апдейт, че то нали каза... Стой! Нали каза, че има 100 000 човека в момента? Да. Да не би да има някакъв апдейт, който да сме изтървали. Къде си бе, трол? Ти се върнал то... назад. Не. А, what? Добре. Ще си запаля газа. Айде, ставай. Ама аз наистина не те видях първоначално. Знам. Най-лесната стая. Може ли да е различно чудовище? Не разбира се. То е нарутурно, брат. Така, давай. Знаеш си работата. Е, ти твоята знаеш ли? Да си чувъркаш носа и да не направиш почти нищо. Не уважа... не умоуважавай труда ми. Не го. Опаля. Взимам листовката. Много бързо. Еми то повечето книги май са горе. Аз тук долу... Всички книги са горе. Там какво свети? Намерих една, сега ще я взема вас. Ети отивай. Добре, внимавай. Дали внимавам, затова дойдох тук. О, между другото, ние поради това, че се забавихме в момента, книгите ни светят. Имаш една книга при тебе, да знаеш. Да, знам, аз за тази книга ти говоря. Това, между другото, е чит, с който може да се улеснявате, хора. Когато сте като монстъра... Кажи къде е? Чакай. Качва се нагоре. Взем книгата. Аз ще я взема. Не! Пуза мене. Ей, изпревари ме. И да, като се забавите... Играта ви улеснява и прави айтемите, които трябва да взимате. Това, което трябва да направите, светещи. Просто отидете да направите биш пауза преди 50-та стая и готово. Да. Чай ли да са този, дали ще дойде насам? Не. А, добре, аз качвам нагоре. То ни остават още... Ние имаме 6, още 2 книги ни остават. Така. Това се... Охо. На мен също ми се пикае. Еми, изчакай да го минем. Не може ли просто да пикам сега? Не, що докато дойдат души на вратата си рип. Така, готови сме. Чакам кода. Добре. Квадрат, звезда. Чакай малко. Стой. А значи чакай, квадрат. Чакай, че се засилих към мене. Звезда, после. Чакай, че се да се удръчи. Ето така. Петоъгълник, хикс, кръг. Добре. Я дай да потвърдим, защото кода е труден. Искам да съм сигурен, Василий, че е това. Чакай, че бележката го привлича на куче, бе, човек, като точно до мен и не мърда. Квадрат, звезда, петоъгълник, хикс, кръг. Квадрат, звезда. Опа, чакай малко.
9-7. Чакай! Добре, пиши 3. Го, той ми е на вратата. 9-7-3. Сгоря ви нататък, какво беше. Пак 3. И после 2. Добре, готов съм. Еми, когато дойдеш, и тръгваме. И пътувам, чакай, че той е горе още. 9-7-2-3-2. Да. Слезе долу. Кажи ми, кога да тръгвам. Чакай. Давай. Така, айде. 9... Опа, обърках. Майната ти, Василий, идва! Няма, бе! Не е така, кола! Ти убия. Влизай в някой шкаф. Как ще не е така, бе? Еми, не е. Кво написа? 9-7-2-3-2. Офе, разбира се. Чакай, му включваме ме. Така. 9-7-3-3-2. Ай, готово. Добре, стана. Ай, излизай. Чакай, го видя Гошко. Гошко! Аре, че ще затвориш и виж ти едно Гошко. Така. Ето има витамини. Кой ще ги вземе? Да купувам ключа или... Ти прецени, не знам. Аз мога да купя и двете. Ама, ай, вземи ти витамини. Давай, иди май за теб. Не, не ми трябва витамини. Разбрах как да го игра без витамини. Няма ми трябва. Сигурен си? Да. Ами, добре, монстъра прави да само жертва. А, не мога да купувам аз. Имам фул. Купи ги ти, аз ще взема ключа. Ще взема и кръст. Не, кръста по принцип не ни трябва. Запалка ще... Не, чакай, това запалка ни трябва. Ай, давай, това е. Не, не, ще купа запалка, защото не ми трябва. Това на сега ще с нами трябва запалка. Да, добре, давай напред, давай напред. Тука да не губим време. 55. Нещо огън! Има тука чудовище! Какво бе? Ай, тук свет на огън! А, беше. Боже господи! 56, давай напред! Изкарам я къла, бе! А, лампите! Влез, влез, влез! Гардероб, гардероб! Чакай, не толкова бързо, бе! Нищо не идва. А, моля? Че видял. Ами чух саунд на мигане! 58. Нали знаеш като мигат лампите? 59. А, е сега, какво е това? Това от картините. Брат, дано от картините. Чай, че запалката ми умря, бъгна. Та картина за къде е? Така. 60-та стая. Чакай малко. Тук е... към The Rooms и трябва да отидем отпред, за да дръпнем ръчката. Давай! Тук сега сигурно ще има наляво и надясно, нали? Да, аз стоям наляво. Ох. Намерих я, хайде. Добре. Връщаме се. Опаля. Айде! Къде си, бе, монстре? Ще ми свърши запалката и без това. Добре, давай напред. Нямам само витамин С, а няма ми стигне. Рад ми някакви други неща. Сега ще стане интересничко. Чакай само! Отваряме и не влизаме. Давай. То? Така, искам да ти кажа нещо. А ти нали знаеш на финала на The Rooms, че не минава? Страх, стой! Айде! Успех! Всяко едно чудовище го изминавахме, освен това дете идваше от черно срещу нас. Давай, continue. Аз си купя и фенера. Ай, бъд ви кажа, където ето момче, няма го нещо, открие се от тебе, мале. На мене ли само ми зарежда? А, ето го. Кефи ме как ми се сменят езиците просто в момента. Зареждане лоудинг, зареждане лоудинг. Ей, най-после! Не може да си чуваме тук, да виж, даже мога отгоре да излезна. Добре, купих го. Я го разклати. То свърши. А, ето, спами... Тесен бутон. Аха!
Виждаш ли, че не тиха би парите? Да, много странно. Само че как мога да го включвам и изключвам без да го държа? Няма как. Ще трябва да го дрънкаш просто. Давай напред! Аз тук казвам, тук мисля да не спираме. Чакай само да си увелича звука. Не забравяй, че и тука мога ти излезе онова. Да, да, знам. Все още нямаме нужда от фенер, така че просто ръжби. И внимаваме, че положението е андибул просто. Докато стигнем до 1000, ще бъде болезнено. Ай, тука не ти дава буст, нали? Като изоставаш. Дава. А, дава ли? Добре. Като не сме сигурни, се застояваме в стая с гардероби. Ако видиш нещо на екрана, идва отпред. Моменталически газ назад. Добре. А, мизерник, крадец. Да. Хора, я преди да умрем, намислете си до коя стая ще стигнем. И може да я напишете в коментарите. Така. Миналия път стигнахме до А90. Гери, как ми взима всичко, бе? Да видиш какво ми е. Да видиш ти. А, как? Пах ти дълго ръкото създание. А, Васе, виж. Микроволновата. Има нещо. Лъжец гаден. Бейтър! Влизаш ми в лицето. Гледай да не си пипаш много мишката, че... Да, знам. Нали знаеш, че стигнах до 200-та и нещо стая. А, така ли? Нали не помниш и на моят клип? Не. Нали стигнах до 230-та нещо такова? А, ти си бил машина, бе. Ама при тебе беше пълен мрак, защото не знаеш какво се случва. Те всички ме после писаха в коментарите, тръски като свенер. Все пак си стигнал далеч. Но сега трябва поне до 500 да стигнем. Саш е по-лесно. И как се върне? Колко пари имаш, бе, бедняк? 440. Бооо! Аз нямам лев. Ужас. Бе, може ли то да излезе, за да знам, че вече го няма? Напротив. Той все повече и повече ще започне да идва. Аз си изостанах много. Еми, като си кренвирш. Чакай ме. И взимаш всички пари. Ама ревеш иначе. Ама не, аз изостана, защото лутвах. Точно де? Ми да. Мале, от тропането обаче не мога да чуя много. Вслушваме се. Скоро би трябвало да започва да се появява. Нямаш ли представа в момента колко много трайхард е, за да ти изпреваря? А! Толкова плавно завивам с мишката, за да не се забавям. И да крадеш пари едновременно! А ето сега ще го направиш. Добре, за да се запаза предината. И накрая ще изсъхнеш. А нали знаеш? Ако минем тези 1000 стаи, след това се връщаме и продължаваме. Да, знам. Аз разбрах, майка, че можем и от стотната стая на Дорс да дойдем до тук. Има рифт, с който да се телепортираме. Това е интересно. Най да го направим същия път това тогава. Идва! А не, чакай. Ох. Мина отпред. Чу ли го? Чу. Скара ми акъва, брат. Но още е рано. Браво, а не е брат. Рано. Чуко, бе, се влез. Бързо. Ко правиш? Азия си пригнат. Абе! Е, бах ти трова си! Нямам думи. Гераден, пари. Аз тука съм на 400 пулс, брат. А, нещо се отвори. Да, аз се отвори, брат. Не беше ти, но както и да е. Задава се на агата. Така. А! 59. Скоро! Заклещи!
Трябваше да те оставя да изгниеш. Да се беше заклещил в стола. А! Чуго! Не, не, споко. Духна ти във врата, брат. Да, знам. Я ще му духна другия път. Ма във врата или? Ще видим. Идва! Бързо! Бързо! Маре, помислих, че ще закъснея. Вечера, баздун. Ох! Добре, че беше далеч, защото бях приготвил витамините, между другото. Мисли си колко лесно беше. Щеше да бъде, де. Ако го нямаше, то дете стънва. Дет не трябва да мърдаш на него. Да, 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 да. То е реално така, ако спаунем две чудовища наведнъж. Не, то винаги ги бори така, че да можеш да се измъкнеш. Спорно е. Като си паника, не винаги си в състояние. Така. Аз съм напрегнат. Не знам за тебе. Аз съм научил. О, пари, пари! А! Забрай, че си крадец. 600! Газар, бъди! От пари умри! Трябва да... като умрем, да съм напечал все пак. Е, колко пари имаш от другите? 1056. А, е, горе-долу сме еднакво. Ние еднакво сме играли играта на си. Идва! Идва, бе! Влез някъде! Не мога да мина в очката, брат! Кажи ми, че влезе! Влезе, влезе. Ох, всички какво е пробах, освен правилния. Изрод! Ей, затова се притеснявам за тебе. И виждаш ли? Като има паника е... доста по-трудно. Аз не го чувам, заради твой глас. Ей са, моят прекрасен глас ти е виновен. Айде! Вече сме на стотната стая. Почти да е. И ще става все по-трудно и по-тъмно. Аз след малко валя фенера. То реално кендъла мога и сега да го извадя, ама то кендъла... Да, дръж го просто. С него и без него е... същото, брат! Не става изобщо по-светло. А! Не! Как ви за тия звуци, прасе такова? Не ми кради парите! Ей. Тихо! А, 100! Внимавай! Казах ти! Там където се спамва аз 120 или 200 или какво беше, няма гардероби. И ще трябва назад да бягаме. Така че... ох, това ще го сънувам. Аз мръднах. Аз мръднах. Какви хапчета? А, what, хапчетата не дават... Оле-ле, идиот, така защо ми каза при хапчета? Ами аз си мислях, че дават хелт. Ами джи-джи. Изпих си витамините, джи-джи. Аз се стреснах, защото помислих, че някой ни подгони. И свършиха. Много лошо. На един хит сме и двамата. Слаба психика, бих казал. Идва! Влизай някъде! Де, изчакай няколко секунди да дойде то, дето... не трябва да мърдаме на него. Е! А знаеш ли, че май ме удари, защото си мърдна, защото си цъках фенера? Ами, но... той аз май така, не знам. Защото тогава наистина си го цъках. Абе, аз бая пъти мърднах май. Ох... изрод гаден. Нищо, газ до А200 поне. Тука наистина трябва да сме много тежък try-hard мод. Гледай в ляво на екрана. Той първо там се показва. Аз изобщо не го видях. Как си, монстъре? Идва! Чакай.
Няма, няма. Чакай, влязах без диска. Ох бе. Тук има локари. И тук има. Тука няма. Идва! Влизай! Този го чуга далеч. Внимай по да не излезе биби. Да, чакай. Разклати го. Мале. Реално това продължение и прехвърляне към Дарумс прави Дорса доста по-трудна. Но все пак излизаш с парите, които си събрал. Тъй че пак е върти до някаква степен. Не сме видяли все още 120. Да, но и не го виждаме. Да, нали? От паника. Ако го видиш, ми казваш стоп. Добре. И по-леко с това шибане. Как ми ги взе? Стой! Оцеляхме! Майко мила, не мога да повярвам! Нищо не ми каза Изрод такъв! Брат... Идва! Идва! Шкаф! Майко мила! Боже господи! Напрежението е... ужасяващо просто! Чакай инсценера преди да влезе в следващата стана. Да, знам. Винаги го правя. Ау, няма гардероби. Къде стигнахме? 150. Добре, добре. Дай му газ. Идва! Идвам! Живей! Не бе! А... Беше... Идва! Идва! И отпред идва! Отпред е! Отпрете! Не, аз съм шкаф, шкаф съм пук. Усмивката е! Крипи бастард, пизда. Майко мила. Добре, излизаме. Чакай да го разклатя малко. Идва! Не бе, не бе, не бе, не идва. Стой се пак, стой! Разклати го, маме, давай. Давай! 155! Това ще ни убие тази мизерията за немърдането, бе. Защо трябва да сваля толкова много кръв? Идва! Наляво! Не движи! Бързо, стари, влизай! Това за излизането, за немърдането ми излезе докато бях в публично. Това за немърдането ми излезе докато бях в публично. Да, знам! Аз ти казвам! От паника си умрем! Значи като чуваш плавен звук, ето дете идва пред капелста. Да, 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 да! Острия отзад. Не е невъзможно, но трябва да си много съсредоточен. Адски много. И ако искаш да го минеш на 100%, най-най-високия звук. Не трябва изобщо да бързаш. Но така ще го минаваш с години. Отпред, отпред. Идва. Да, да. Троп, троп. Али да мине до шкафа ми точно? Дай, моя. Той да е сигурен, че ни е подминал. Доста често започнаха да се спамват изроди. Назад! Назад, витамини! Назад, много! Гардеробе! Къде има гардероб? Мама мия! Чакай, Васе! Ти умря ли? Жив съм. Как? В пътюника влязах. Мале, чакай, че се върнах до 5 стани назад. Чакам те да дойдеш до пътюника.
Мама мия! Човек никъде не видях! Тичах като ненормален! Две стаи назад! Браво! Браво те! Ох! Това беше много напрегнат момент! Мисля, че оплаши половината чудовища. Това беше целта. Мама мия! Идва назад! Имаш кавове, имаш кавове, имаш кавове! Знам. Така, спокойствие и релакс! Мириши ми на то, дето пипа. Дето не там мърдаш ли? Давай! А! Не мога да отворя! Къде си, бе? Той май се връща! Връща се! Връща се! Връща се! Пречкава ми е, спря, пречкава ми е! Е, спря! Излизай! Къде бъгна, чакай, бе? Кво отваряш? Ей! Защо се върна тос? Не знаех, че може. Не знаеш, че може да се върши, ти го каза предния път. А, така ли? Ми забрал съм, какво съм казвал. Ти да не мислиш, че в главата са ми само чудовище от... на Дорс. Липсва ми... Аз помня просто, не знам как не помня, че не е трудно за запомнение. Така. Абе, стигнахме бая напред с бая чудовища, бих казал. Назад! Маняк, няма! Маняк, няма! Няма шкаф! Леле! Да, бягай, идва! Скри се! Ти къде се скри пак? Буквално в стаята, в която бяхме, когато влезе. Как? Имаше три шкафа. Не знам защо не влезе в един от тях. Защо не ми каза? Мислех, че знаеш. Ами не! Чакай, аз изпих последните такива. Затова ти казвам, не бързай толкова много. Аз не видях, че има шкафове. Добре, още 15 стаи само. Тук има шкаф, върни се. Мале, то прекарава направо. Пак отида в предната стая. При него, в него се скрих. Ехе! То направо ми даде целувка. Изчакай, още е жив. Връща се. Добре. И стой да видим дали няма пак да мине. Връща да, се пак. Ехе! Пич! Ами... изчезна. Не го чувам. Изчезна, изчезна. Така, изчакай. Ти си много нагъл обаче, как може в неговата стая да влизаш? 188. Айде пак. Много нахален, наистина. Пак влезах в неговата стая. Внимавай за... онова за движението. Ние имаме съвсем различен геймстайл, ти се връщаш аз възможно най-напред да. Някого. Тук е само за един влог от тия страшни стаи. Мина пред това 4 пъти. Се за четвърти път. О, задържа се доста пред гардеробчето ми. Май си тръгна. Ключ. Да. Айде. Я си гра по-сейф. Мама мия, ти беше до 190 и коя? 230 нещо по. Моля! Идва! Не идва, бе. Нещо много си се напрегнал. Спокой са! Тук има само един. Гери за гардероби. Казвам, тези не е гардеробите. Тук няма също. Доста назад останаха гардеробите. Ей, сега умряхме вече. Ей, сега умряхме! Няма! Има! Има! Се връщаш ли, бе? Да. Миши турка. А, не, тръгна си. Май. Стой! Живи не си. Не уби. Добре, браво, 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 браво. Най-добрите сме! 199!
200! Айде! Стоп! Пак ли влезе в предното? Да. Аман! Ако не бяха ни вкарали демидж толкова рано, щях да бъда много по-спокоен. Там би почкафа ми, И пред моя ми набая път, айде. Тръгна си. Нали каза, че на А200 има бягане. Имаме ушки, някакъв сет А200 има. Е, тука се чува нещо. Ето! Ето го! Ами... Ти кажи. Еми, искаш ли да се върнем, тъй като нямаме достатъчно хелт? Ти кажи. Ами, айде! За другия път! Бързо влизай! Идвам! Май чук нещо! Така! Yes, ама то, това е от... Добре, continue run. А202! Удри! Е, ма не ми би рекорда за задата, така че ще... Можехме! Но бях без фенери. Ама ни трябва... Трябва ни повече хелт и повече внимание. Не се чувствам просто сигурен. Дали това няма да стане най-дългият епизод на Дорс? Сега поне имаме безкрайни фенери. Ето, получихме ачивмент! Да. Back on track. И затова нямаме ключ обаче. Демит. А! Виж, и сме на фул хелт! О, красота! Nice. Това е много добре. 2-1! Давай газ! Не го хъби без зеления. Как да се стои много бързо, жуей? Можем да си го клатим! Безкрайен фенер! Да, да! А, добре. Красота! Взе ли ключа? Взех запал. Добре, аз взех ключа, стой. Идва. А, учи. Добре, тоя път ще ги има. Дай сега да събираме пари вече. Това вече... Очи са! Кво беше това? До коя ста? А, добре. Ай, тук това да отворим. Не мога да взема. Васе, набих си демидж! Как бе? Не знам, нищо не съм направил. Милият той. Си хелт, как целият си хелт? Кво направи, бе? Колебеката да я взема и май ти бие демидж, ако я спамиш. Не знам какво си направил. Монстъре, монстъре! Ове! Давай напред, давай напред! Така! Моля ти се внимавай, да не се опариш някъде! Я да видим тука! Няма нищо, айде! Трябват ми лепенки, ако видиш. Ето го, черният чочко! Новата модификация! Казвай за войте! Ляво! Ляво! Дясно! Дясно! Напред, ляво! Не ляво, пардон. Ще види си пардон! Такъв! Умирам, пардон! Пардон. Добре. Браво. Минахме го и туи. Изи стая. Търсиме ти лепенка. Някой да не си набиеш демич от лепенка и ти. Няма бе, аз да не съм като тебе. Ще тръгна да се превръзвам и ще се самоубия. Ей, тук трябва да има. Стая, чилната стая. Да. Ох, чай, че ми се причуват изроди, разбираш ли? Просто до такава степен... А, лепенка! Ела, долния шкаф. Средния. Идва! Чакай, че си изкараха къла, бе! Излез! Така? Влез! Излез! Влез! Влез! Излез! Пак! Пак ще дойде! Ето го! Май, тръгна. Не, тръгна си. Чакай, на коя врата? На коя врата бяхме? На коя врата бяхме? Не! Трябва да те удря, ще умра. И не, аз се жертвам. Да, това ти казвам ти, бе. 85-та май.
Давай надолу. 85. Чакай, чакай! Насам! Не, тука тропа, тука тропа. Уби ме! Не! Защо? Не мога, дупе. Не знам как ще умре. Брат, дупе ме уби! Брат, ма виж, тя имаше звездичка тази 85-та. Давай, монстър. Чак ти ни казаха на къде да тръгнем. Вярвай! А, показват се звездички, това не го знаех. Вярвам в теб. Их, колко ме яд. Това беше добър рън. Нищо, сега ще ти помагам. Мини го за мен. Аз ти броя стаите, че... Да, супер си. Явно излизаме на малко хелт. 88. Не бързай. Ти кога идва? Давай. Докъде стигна? Не знам. Това е дългия коридор. Така. Внимай сега за тръни! Внимай за тръни на земята! Моля ти, защото си на едно хелт. Какво правиш? Абсъдка сумай! Имаш очи пред тебе! Точно по средата са, точно по средата са. Знам къде се видях. Давай, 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 давай. Гледай на, гледай настрани просто. Давай газ напред. Браво, браво, моето патенце. Внимавай за тръни. Внимавай за тръни. Чакай. Абе не бързай бе. Лъкни бе. Стой. Пода, пода гледай. Отстъми, къде си? Здрасти. Мале, какви са тия ужасяващи звуци? Искам да си спра звука. Давай. Съм и пак. Две секунди. Да, да, задължително. Винаги, защото тука се спамват как си искат. Идва, идва, върни се! Монстъре! Умря. Как? Нали влезе? Не знам, влязах в това. Бах ти! Аз видях, че влезе в гардероба. Пу! А кръс ще ме убие, бе! Ей! Да ти... Така, първо аз бях на фул хелт, като разбрах, че това, че показва, че сме на фул хелт, няма значение, тъй като от Дарум сме излязли на една плюмка кръв. А пък смъртта на монстра няма да я коментираме, тъй като той се беше скрил, но въпреки това умря. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така искате още не забравяйте, разшубите лайк бутона да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до утре!